Ето опит на моя. Дай, право. Той го опак. Айде, Глория! Учи за засилва. Прави му кило, да му прави флинта. О, бе, нищо, бе. Трябва го и да тръгне се. Кой лъзга такова? Направо лигаво. Стояне! Мини там по пътя и се извъртиш и дойде тук отгоре. Мини там отдолу. Ето тук серджиите чакат следващи от групата. Тук 3-4 изляза вече. Начало с Живко Първенец. Ето отдолу. Главният дере отдолу. С новата машина Бетина. Няма да излезе. Как няма да излезе? Ето бати Янко. Не го барай! Не го барай, чакай! Да не се удариш пак. Няма гума.